Защитени зони в района на природен парк Златни пясъци. В района на природен парк Златни пясъци попадат 3 защитени зони, включени в екологична мрежа Натура 2000. Това са защитените зони Златни пясъци, побитите камъни по директивата за местообитанията и защитена зона Ятата по директивата за птиците. В зоната Златни пясъци, обявена за природен парк през 1943 г., се опазват дъбови, липови и лонгозни гори, както и скални венци. Тук се срещат червенокоремната бумка, шипоопашатата и шипобедрена костенурки, ивечестия смок, обикновена блатна костенурка, бръмбарите рогач и голям сечко, а също така и прилепите голям и малък подковонос. Намиращият се в околностите на Варна феномен побитите камъни е уникален. Той представлява разкрития на пясъци, сред които са изправени каменни колони от варовик. Защитената зона включва най-големите в страната вътрешни пясъчни местообитания с специфична растителност и животински свят. Мястото е значимо за съществуването на лалугера, някои безгръбначни и сухоземни костенурки. Защитената зона Ятата представлява изкуствен водоем с водолюбива растителност, разположен на плавателния канал, свързващ Варненското и Белославското езеро. Пасищата, възвишенията, ниските скални венци и малките долини са подходящо място за гнездене на червения ангъч. Освен него, тук се срещат съблеклюнът, малкият корморан, кадроглавият пеликан, белооката потапница и блестящият ибис. За жалост, броят на повечето от тези редки и защитени видове намалява. Пред изчезване са някои видове хищни птици, лалугерите и сухоземните костенурки. В тези защитени зони най-сериозната заплаха идва от редица човешки дейности, като развитието на различни форми на туризъм, които разрушават природата, изземването на пясък и каменни колони, изхвърлянето на боклуци, както и залесяването с черен бор и акация. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазвани тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.